29 септември 2016 година. Намираме се в Габрово. Преди малко бяхме в сградата на ИМКА. Празнуваме 25 години от създаването, учредяването на организацията в града. Празнува се с проекта "Споделено извън чата", а днешната работилница се казваше "Гласът на младите". Срещнах се с прекрасни млади хора, с които си говорихме. И какво правихме? Търсихме разковничето. И тъй като търсим разковничето, няма как да ни им дам думата да дадат своята версия за това. Кое е разковничето? Да се умееш да погледнеш през тъгата и да продължиш да се усмихваш, защото това не помага само на теб, а и на близките до теб. Това е урока, който си научил от баща си, когато в детската градина някой ти е откраднал куклата и ти не си знаел какво да направиш, но едва след години разбираш истинското му значение. За мен това е малко човече, което живее във всеки един от нас и ни показва добротата и човечността. То ни помага да видим само щастието и ни помага да се справим във всеки един лош момент. Цветовете. Разковничето. Има много отговори, но все пак не е важно дали си даваме отговорите, а какво мислим за самия въпрос. Тръпката, адреналина, емоцията, да обичаш това, което правиш и да правиш това, което обичаш. То е чувство. То ти кара то ти предизвиква да познаеш своя вътрешен свят, да откриеш и да се замислиш за новото по нестандартен начин. Предизвиква те да определиш себе си и света около теб, да разкажем историята си пред самите нас. Въображението, защото когато един човек има въображение, той трябва да има и познания, които ще му помогнат да се справи в ковчите ситуации в живота по-бързо, за да може да се наслади на останалите забавно. Някоя среща, която е породила широка усмивка вътре в нас, някои наричат тази усмивка вдъхновение, усмивка от природата или просто нещо много мъничко, което се крие вътре в самите нас и просто ние имаме нуждата само да го освободим. Ние сме разковничето!